Господин Гилев, втора награда за вас, за будител на 2022. Разкажете първо малко как бяхте избрани, въобще очаквахте ли да получите това отличие? Здравейте на вас, на вашите зрители. Бях номиниран от специално жури, което избра 10 личности за годината, които са творили и вдъхновявали добро. Тези 10 номинации са наистина показателни, защото в тях съдържат наистина много хора и много важни мисии за обществото. Не очаквах да бъда избран за будител на 2022, но се надявах, защото знам с оглед на миналогодишния ми успех, когато станах любимец на България, че всъщност моят труд и моята работа през годините наистина докосват хората. И си мислих, че имам някакъв шанс, нали, да бъда и будител на годината тази година, но с оглед на конкуренцията, която беше наистина уникална, имаше още 9 човека, които всеки по свой си начин вдъхновява и прави добро и докосва хората и народа. Хора имаше, които са много по-известни от мен, като актьор Александър Алексиев, като Красмир и Силвена, които създали фондация за деца с синдром на Даун. Това са хора, които наистина заслужават уважение, както и останалите, но се радвам, че когато ме избраха, това беше поредното доказателство, че моята изследователска, преподавателска и учителска дейност наистина е получила нужното признание от народа. Защото този успех тази година е най-голямо доказателство, че учителството е неизменна част от процеса на българско възраждане, както е било преди 150 години, така и днес. Ставахте известен с това, че преподавате облечен в възрожденска униформа, че така имате по-нестандартен начин на преподаване. Разкажете на кои класове преподавате и така какви са уроците, които се опитвате да научите вашите ученици? Да, преподавам от 5 до 12 клас, като се обличам в такива униформи, като хайдутин или легионер, в класовете, примерно в 7 клас, където изучаваме българско възраждане. Влизам и по други класове, но там не е свързан с темата. Най-вече в 7 клас, където се учи възраждането, влизам като преоблечен като легионер през периода, когато учим за Левски. Той е бил легионер в първа и втора български легии. И когато вляза така облечен в униформа, децата наистина много се впечатляват. Идват при мен, искат да пипнат униформата, да я усетят. Дори съм давал куртката си да я обличат, слагат калпака. Много им е интересно. Нося и други неща, предмети от епохата на Възраждането, нося архиви, вестници, книги стари. А всичко, което ми се струва, че ще бъде интересно на децата и което ще провокира техния интерес да учат по история. Съответно, по този начин часовете по история не са просто едно сухо преподаване и нареждане на факти. Часовете по история са емоционални, превръщат се в нещо наистина значимо за децата и за мен в същото време, защото когато виждам, че децата са любопитни, щастливи, когато откликват на този мой метод, това е най-голямата награда за мен, защото аз се считам и приемам себе си като реформатор на българското образование, защото този начин на преподаване не съществува в България от десетилетия. Родителите обичат да наричат този начин на преподаване нетрадиционен, пише се, че е нетрадиционен, но всъщност точно този е традиционният начин на преподаване. Пак ще дам примера за Левски. Когато той е бил учител, е влизал в час преоблечен с народна носия и не е допускал своите ученици без народна носия. За справка може да се провери читалището в село Войнягово и училището, където е работил Левски там. Аз действам по неговия пример и моите учители са именно учителите от българско възраждане и гледам да бъда такъв учител. Възрожденски учител, който наистина разпава в децата любовта към историята. Всъщност, освен на децата тук в училището, вие се опитвате да преподавате и на всички българи с вашите видеа, които имат така много голяма популярност. Разкажете малко и за тях. Как дойде идеята? Каква гледаемост събирате? Преди години създадох моята интернет-платформа Древна България, в която споделям видеа и пиша стати за историята, която я няма в учебниците. Понеже като студент стигнах до извода, че аз в училище не съм изучавал кой знае колко по история, защото просто учебниците са страшно усъкътени и те продължават да се усъкътяват с времето. Реших, че това трябва да се промени и аз трябва да направя нещо, считал го като мой дълг, като български учител, че трябва да всъщност да сведа на вниманието на хората непознатата история, истински важната история, която изгражда в хората любов към отечеството. В учебниците давам само един пример, че Левски и Ботев са поместени в един урок и то дори в една точка на някое издателство, което е кощунство и трагедия за българското образование. Затова реших да създам тази интернет платформа, пиша статии всеки ден, 365 дни в годината,
като статиите ми са вече близо 2000 за тези години. Правя също така видеа, като пътувам в България, обикалям 10 000 км, срещам се с стотици хора, почиталища, библиотеки, архиви, музеи. И това го събирам в видеа, които монтирам аз и качвам в страницата ми Древна България, достигат до милиони. Всеки месец между 1 и 3 милиона души гледат видеата на Древна България и стотици хиляди споделят, четат, харесват коментарите, статиите на Древна България, което е едно доказателство, че всъщност народа наистина започва да се възражда и да се интересува от история. Естествено, смятам, че и подходът е много важен, защото в видеята сега се свеждам на хорското внимание и историята по-атрактивен начин, не сух. Говоря с чувство, не говоря като скучен историк, изследовател, просто нареждам факти. Не, аз влагам емоция, влагам мои разсъждения, жестикулирам с ръце, винаги съм изправен. Понякога очите ми се пълнят със сълзи, понякога повишавам тон, разтреперявам се, което е нормално, когато преживяваш историята. Когато аз преживя историята, предавам цялата тази енергия на хората, които гледат. Древна България се гледа на всички континенти, в цял свят, буквално където има българи, се гледат и моите видеоуроци, се четат моите статии, но съм щастлив от това, защото с мен поддържат връзка хора от всички държави. Пишат ми в страницата, благодарят ми за това, което правя. Родителите на моите ученици са много горди с мен, самите деца са горди с мен, което е най-голямата награда, най-голямото признание. Нито една предметна награда не може да замести това. И съм много щастлив, че вече близо 10-ти години, откакто се занимавам с сериозна изследователска дейност, достигнах до почти всички българи по света. Най-голямата ми съкровена мечта е, където има българин, където има българска реч, където има българско име, да достига и Древна България.